идват за пръв път. Още има хора, които идват за пръв път. Добре. Питам, за да знам... за да момент, че тук ми излезна нещо. Питам, за да знам дали да минавам през цялото интро или да го карам по кратката процедура, но ще направя някакъв смесен вариант. Та. Cloud Native Computing Foundation и последната една година и Platform Engineering Meetup България. Тази формация на тази група вече 6-та година правим събития. 6-та година. Имаме и един проведен уъркшоп. Надявам се да мислите, че е успешен, който е присъствал на уъркшопа там. Добре. Един човек. Там. Аз се казвам Спас Атанасов. Заедно не работи бутона, Тодоре. Момент. Така. Та, аз съм Спас Атанасов с Владимир Димов, който също е тук, и Орлин Василев. 6-та година се опитваме да организираме тези митъпи. По моя преценка, горе-долу успяваме да ги организираме. Някои си мислят, че сме добри, други си мислят, че все още има какво да научим. Та, истината е някъде по средата. Този месец благодарим на HyperScience за мястото, за работещия климатик, напитките, хубавата зала и за пицата по-късно. И специални благодарности искам да изкажа на Дими, защото Дими се занимава с мен в последните няколко месеца. Нали? Налага и се да се говори с мен. Това не и беше лесно. Та, като летен митъп, решихме да не изнасилваме прекалено много нещата и да го направим някакъв съкратен вариант. Затова имаме само една тема. По принцип правим по две. Но днеска ще си говорим само за една. И тъй като е само една, аз казах на Тодор, опитай се да я разтегнеш много, за да изглежда голяма. Нали? Щото да не е много кратко. Та, не съм виждал презентацията, не знам какво ще говори и колко е дълго, надявам се да ви хареса. Това са каналите, където който има желание, може да влезне и да троли, и да хейтва, и така нататък. Също така, тук искам да вметна, че август месец митъп няма да правим. Целим следващия директно за септември, защото по принцип септемврийските митъпи са много силни. Много силни от към присъствие, много силни от към теми, от към спикъри и така нататък. В този ред на мисли за септември към момента нямаме абсолютно никакъв план. Абсолютно никакъв план. Ако някой иска да бъде част от този хейт или от аплодисментите, нека си го снима това нещо, независимо каква е темата, за какъв левел експертиза. Това няма абсолютно никакво значение. Ние сме повтаряли много пъти едни и същи горе-долу по съдържание теми и виждам, че все още има хора, които им е интересно, които те първа започват дори да се занимават с тези неща. И това, което казваме, че темите имат интерес от голяма аудитория. Правилно ли го казах? Да, разбрахте ме. Да, аудитория, темите, които се презентират, имат, нали, срещат интерес от доста голяма част от аудиторията. Няма да говоря повече. Оставам ви на Тодор, който ще ни говори за уникърнали. Забравих да кажа. Който не е видял, е там има една бележка, къде са тоалетните. Излиза се през вратата без проблем, тествах я. Може да ползвате тоалетните, след това може да ползвате и напитките. Водата тук долу има един хладилник, който е на самообслужване.
И това май беше всичко, което исках да ви кажа. Ако съм забравил нещо, след Тодор ще го вметна. Благодаря. Окей, здравейте на всички. Първо да споделя, че Спас ми каза да направя презентацията по-дълга, след като вече бях положил усилия да направя по-кратка. Да, казвам се Тодор Тодоров и работя в Man Group. Man Group е един от най-големите публично търгувани хедж фондове. Работя като staff инженер в Linux Infrastructure Engineer. Linux Infrastructure Engineering, накратко LI. Темата, която ще разгледаме днес е юникърнали. Какво представляват? Ще разгледаме един конкретен проект, как се е развил с времето и всъщност тяхната платформа за сервис. Презентацията ще протече в следния ред. Първо ще обясним какво точно представляват юникърналите. След това ще обърнем внимание на конкретният проект Unicraft, тяхната платформа Unicraft Cloud. Ще има едно демо на живо. Надявам се да мине успешно. Ако не, подготвил съм и запис. И ще приключим с въпроси и отговори. Така, какво са юникърналите? Ами, юникърналът това е един вид специализирана операционна система, която е билдната заедно с приложението, което ще изпълнява. Нарича се още Library операционна система, поради причината, че тя е като един вид Лего. Можем да махаме и да добавяме компоненти от операционната система и да добавяме, всъщност да активираме само компонентите, които са необходими за нашето приложение. Като, например, имаме някакво приложение, което не изисква никакви дискови операции. И в такъв случай можем просто да изключим поддръжката за всякакви файлови системи. По този начин намаляваме и кода, който всъщност цели имидж, всъщност, който ще се получи от билдването на юникърнала. Юникърналите работят като виртуални машини. Реално могат да работят и като върху физически хардуер, но една от основните им цели е да са изключително компактни. И когато искаме, примерно, да работят върху физически хардуер, това означава, че трябва да ги направим съвместими с всевъзможен тип хардуер, което ще ги направи доста големи като имиджи. Друго нещо, което е уникално за юникърналите, те са single process. Т.е. само един процес може да бъде изпълняван в юникърнал. Като в случая съм го отбелязал това с звездичка, тъй като юникърнала, който ще разгледаме днес, все още поддържа само един процес, но работят по имплементацията на сисковове като fork за създаване на повече от един процес. Причината, поради която го правят, е, че все още има софтуер, който използва повече от един процес. Един такъв е, примерно, Postgre. И всъщност това е една от причините, поради които го правят. Имат клиент, който използва Postgre и в момента базата, всъщност, която я хостът за този клиент, работи в един минимален Linux VM. Но целта е да мигрират към Unicorn. Друго, което е интересно, поддържат мултитрединг. Уникалното е също в сравнение спрямо с традиционните операционни системи е, че поддържат само по един потребител. Тоест имаме само root, няма друг. Поддържат само едно адресно пространство, т.е. нямаме примерно kernel mode или user mode. Някои от предимствата на юникърнелите, ами едно от предимствата е като цел, нали, трябва да се получи един минимален имидж. И благодарение на това получаваме постигаме по-малка консумация на ресурси, като памет, storage,
Също така има подобрена сигурност, тъй като приложенията, всъщност един юни кърнел се разглежда като едно приложение. Приложенията всъщност са изолирани като отделни виртуални машини и изолацията всъщност е гарантирана от хардуера. Освен това, тъй като са минимални и включват само най-необходимото, за да работи дадено приложение, само най-необходимите компоненти, имаме много по-малък атак сърфис. Тъй като са минимални, имаме по-малък, по-бърз boot time. Има подобрена производителност от гледна точка на това, примерно, нямаме context switching, особено когато нямаме multiprocessing. Както споменах, повечето юникърнали поддържат само по един процес. Съответно, няма необходимост от context switching между различни процеси. Също така няма и switching между user space и, root, и kernel space. Имат упростен deployment, тъй като когато се билдни един юникърнел, всъщност резултата е един image, който може да го deploynем в произволен тип hypervisor, като основно масово използваните са Zen и KVM, като все пак има някои, които поддържат и VMware. Ето едно сравнение на юникърнел спрямо традиционна виртуална машина. И в двата случая имаме хардуер някакъв, имаме и хипервайзор. При традиционната операционна система, при традиционната виртуална машина имаме guest операционна система, която е multi-user, multi-application. И всъщност тази операционна система не е оптимизирана за конкретно приложение. Тя е оптимизирана за работа, за изпълнението на много приложения. Дори, примерно, Linux е оптимизиран дори за работа като десктоп операционна система. И всъщност върху тази операционна система задължително има повече от един процес. Има много приложения. Съответно, има и доста overhead от това нещо, тъй като кърнела трябва да превключва между различни процеси. Докато юникърнела, то е един deliverable. Имаме само приложение с най-необходимият код от операционната система, за да може да бъде изпълнено това приложение самостоятелно. Някои по-значими проекти като Unikernel, това са, първо може да видите списъка на unikernel.org. Повечето от проектите са изброени там, въпреки че, примерно, проекта, който ще разгледаме днес, за сега все още не е листнат. OSV е един от така по-старите юникърнали, писане на C++. Първоначално е разработван от компания Claudius Systems, които са го използвали да изпълняват Cassandra. Като по-късно те са се фокусирали върху Cassandra, юникърнала се отделя като отделен проект. POSIX съвместиме, може да изпълнява POSIX съвместими приложения. За разлика от другите юникърнали, този е сравнително по-голям. Въпреки това е доста по-малък от стандартна операционна система, но да кажем, примерно сравнено с Nginx, в OSV имиджа е от порядъка на 20 на мегабайта, докато юникърнала, който ще разгледаме днес, е около 2 мегабайта, 2-3 мегабайта. Друго, което е интересно, за разлика от другите юникърнали, при него всъщност се изисква всичко да се билдни като shared libraries, докато при другите се билдва обикновено statically compiled. Следващият юникърнал е Mirage OS. Всъщност той беше представен през 2016 година по време на DockerCon и това е проекта, който ме запали по самата технология Unikernels. Писане на OCaml. Не е POSIX съвместим, така че за да се изпълни някакво приложение в него, то трябва да бъде писано за Mirage OS. Освен това, фокуса му е предимно мрежови приложения, не generic. Като се запознах всъщност с самата технология Unikernels, установих, че всъщност аз съм се сблъсквал с тази технология още през 2009 година. За тези от вас, които са запознати с софтуерът WebLogic, ами те имаха WebLogic Virtual Edition, което всъщност уникалното не беше самия WebLogic, а JVM-а, който беше JRocket Virtual Edition и представляваше
виртуална машина, в която се изпълнява само JVM и нищо повече. И беше, разбира се, само един процес, но мултитредед, тъй като така не че Java приложенията са мултитредед. Следващият UniKernel проект е InkludeOS, писане на C++, също не е POSIX съвместим. Ако искаме да изпълним някакво приложение като InkludeOS UniKernel, то трябва да го билдним специално за InkludeOS. Освен това, писане на C++ и името InkludeOS идва точно от при процесор директивата Include. И всъщност така се и използва. Като започнете да си пишете приложението, просто добавяте директива Include и OS като външна библиотека. Hermit OS, споменавам го, тъй като писане на Rust и в днешно време Rust изглежда набира популярност. POSIX съвместиме. И накрая Unicraft. Това е проектът, който ще разгледаме днес. Така. Unicraft, като всеки един друг UniKernel проект, им споделя общи цели, като един адресно пространство, няма kernel, няма user mode. Напълно модулна система е, което означава, че може наистина да си го билдните както ви е необходимо за изпълнение на конкретното приложение. Изолацията отново е на ниво виртуализация, и която се гарантира от хардуера. Изискването тук е всички байнарите, които се билдват, да са Position Independent Executable. Това е също уникално спрямо другите юникърнали. И го правят с цел да добавят още един слой на сигурност. Искат да не разчитат единствено на виртуализацията като средство за защита, но добавят и механизми, които са присъщи на дженерик операционните системи. POSIX съвместиме, но освен това може да си билните и приложение, което така го наричат native, всъщност използва low-level API на UniKraft. Има абстракция от самата платформа, върху която се изпълнява, тъй като работи като виртуална машина и всъщност единствено трябва да поддържа два хипервайзора. Това са Zen и KVM. Преди време поддържаха и Linux in User Mode, но в последната версия спряха тази поддръжка, тъй като искат да се фокусират само върху двата хипервайзора. Отделно като POC си бяха направили да го изпълняват върху Raspberry Pi 3. Проектът беше просто като POC. Репозиторито е public, който проявява интерес, може да го види. Но е сам колкото да докажат, че всъщност може да бъде изпълняван и директно върху хардуер. CraftKit, това е всъщност основният command line интерфейс на UniKraft. Благодарение на него можем да билдим UniKernel, можем да го пакетираме, да го изпълним локално, може също така и да го диплойним в тяхната платформа UniKraft Cloud. Много наподобява Docker командата, също така поддържа и Compose файлове. Може да управлява ресурси в Craft Cloud, като по-късно ще разгледаме какви. Също така чете инструкции от Craft файл, който много пък наподобява Docker файл. Поддържа kconfig опции. Всъщност, за тези от вас, които са компилирали Linux kernel, има една команда make menu config. Всъщност, точно това поддържат и те. И един от вариантите да конфигурираме UniKernel е точно използвайки make menu config. Другият вариант е, когато вече ги знаем всъщност конкретните kconfig опции, можем да ги изброим в craft файла и съответно да получим някакъв reproducible build. Може да се добави, примерно, да се билда в pipeline. Ето какво представлява и самият craft файл. Поредица от инструкции, като ще се фокусираме само върху някои от тях. Rootfs, и както виждате, към Rootfs имаме подадена стойност Dockerfile.
Причината е, че можем да си билдим цялата root file система, използвайки Docker image. Всъщност, по време на билд може да изтегли някакъв Docker image и всъщност, използвайки инструкциите в Docker файлът, може да ни билдни root файловата система. Също както и при Docker контейнери, можем да подадем конкретна команда, която да бъде изпълнена в Unikernel. Може да се използват темплейти. Също така, както виждате, тук имаме и един key Unicraft. Също точно с този key, стойностите под този key конфигурираме и как да бъде билнат нашия Unikernel. Откъде да бъде изтеглен сорса, каква версия, какви kconfig параметри може да му подадем. Също така може да подадем и какви библиотеки са необходими за нашият Unikernel и за какви таргет архитектури можем да го билдим. Като таргет архитектурите в момента, които поддържат, са ARM64 и x86. 64 бита. Архитектурата на Unikraft кърнела се състои от микробиблиотеки и билд система. Като микробиблиотеките всъщност това са така наречените low-level APIs. Всички започват с UK от Unikraft. И наричат се още микробиблиотеки, защото наистина са малки. И другото е, че използват възможно най-малко външни зависимости. Билд системата им, както споделих преди малко, е базиран на kconfig меню. Изпълнява се make, menu config и през TUI може да си конфигурираме как да бъде билднат Unikernel. Ето и една примерна архитектура на приложение, което е билднато като Unikraft Unikernel. Най-отгоре имаме самото приложение и отдолу имаме някакви POSIX съвместими библиотеки, като поддържаните за момента са Muscle и NewLib. След това имаме Syscall Shim. Целта им е да направят мигрирането към Unikernel на дадено приложение сравнително лесна. Да кажем, може да се билдни като native, но това обикновено изисква доста повече усилия, заради това са разработили така нареченият Syscall Shim, който всъщност мафва Linux сисколовете към Unikraft сисколове. Като за момента поддържат от порядъка на около 160 сискола и под сискол шима имаме POSIX FDTAP, имаме и POSIX Process. Също така имаме и POSIX Socket. Примерно, всяко едно приложение, когато го мигрираме към Unikraft, можем да използваме high-level API, като примерно някакви POSIX съвместими API, с което ще си улесним работата по мигрирането. Но, разбира се, ще има някакъв overhead, който можем да избегнем, като применим към някакъв по-low-level API, като примерно ако искаме да заменим POSIX socket, който е Network API с някакъв по-левел, low-level API, може да използваме UK NetDev, с който ще постигнем по-добра производителност, но пък ще се изисква повече работа от наша страна, за да направим миграцията да бъде по-нейтив. Също така и за файловите системи може да използваме VFS Core, който е high-level POSIX API за работа с различни файлови системи, но може да използваме и UK Block Dev, който е low-level Core API. Като всъщност в момента те поддържат две файлови системи. Едната е RAMFS и другата е не точно файлова система, 9PFS, който е всъщност протокол. Би го сравнил за тези, които са запознати с Kubernetes, като хостпат. Всъщност позволява ни да маунтнем, примерно, някаква директория от хоста в самия Unikernel. Също така можем да имаме UK Alloc, което е за Memory Allocation. Това е отново low-level API, но може да бъде заменен с, примерно, някакъв друг Memory Allocator. Дори може да използваме и няколко в един и същ Unikernel.
UK-шедюлера също може да бъде заменен. Всъщност всеки един от компонентите, които са Core Level API, могат да бъдат заменени с някаква друга имплементация, като има, примерно, шедюлера, доколкото си спомням, имаше имплементация на, на друг език, за, в момента не мога да си спомня. Memory Allocator го имаше имплементиран също така на Rust. Така че, точно като Lego, можем да заменяме конкретни блокове с, с други. Билд системата се състои от няколко файла. Имаме Makefile, Makefile UK. Като, примерно, ако искаме да постигнем някакъв native build, да, може да използваме всичките тези файла, да ги създаваме си ги, редактираме си ги, но има и по-лесен вариант, използвайки CraftFile. Благодарение на CraftFile, всъщност можем да елиминираме създаването на тези индивидуални файла, той ги генерира on the fly. Основно предимството е, примерно, когато искаме да направим една миграция на приложение от нормална операционна система, generic операционна система към Unikernel. В такъв случай няма нужда да полагаме усилията да създаваме всеки един файл индивидуално, да го редактираме. Всичко това може да го направим чрез един craft файл и там да си опишем самият билд. Билд процеса представлява конфигурирането на самия Unikernel. Това е така нареченият MakeMenuConfig, който също може да го избегнем, когато, разбира се, използваме CraftFile и където сме си дефинирали всъщност как искаме да бъде конфигуриран Unikernel-а. Също така следващата стъпка е изтегляне на самия source code, подготвянето му, разпакетирането му, компилирането на всички библиотеки и core кода на Unikernel-а и накрая линкинга на самото binary и билдването на имиджа. Една от често срещаните теми е дебъгинг на Unikernel-и и колко трудно е това. Unicraft също са запознати с тези дискусии и всъщност това, което предлагате, няколко варианта на дебъгинг, като дебъгинга се активира през отново конфигурацията на Unikernel-а през MakeMenuConfig. Поддържат SysTrace дебъгинг. Това е за тези от вас, които са използвали S-Trace в Linux. Всъщност, точно същата концепция предлагат и те. Също така предлагат и Global Debugging и когато изпълняваме Unikernel-а локално, в, примерно използвайки QEMU, QEMU поддържа Remote GDB и всъщност, когато стартираме Unikernel-а, може да активираме Remote GDB и в момента, в който стартираме Unikernel-а, можем да се върнем към този Remote GDB. Като има една инструкция, когато се по-скоро аргумент към QEMU, просто да стартира виртуалната машина, но да не започне с изпълнението на инструкциите. Идеята е в момента, в който се вържим с дебъгъра към Unikernel-а, през дебъгъра започваме да му казваме кога да започне изпълняването на конкретните инструкции и може да го направим инструкция по инструкция. И сега ще разгледаме и платформата им Unikraft Cloud, която съвсем наскоро беше преименувана, преди беше известна по-скоро като Craft Cloud. Тя е базирана на Unikernel и както повечето cloud доставчици, изолацията на ниво виртуализация, виртуални машини. Но, както споделих, при тях не използват generic операционни системи, те използват само Unikernel. Целта им е да постигнат възможно най-кратко време за стартиране и също така да позволят така наречената event-driven архитектура, т.е. изпращаме някакво събитие, Unikernel се стартира, обработва реквеста и се спира. Поддържат auto-scaling, scale-to-zero, също така са базирани на Equinix, които са нещо като cloud доставчик, но само bare metal. Те не предоставят виртуализация. И всъщност Unikraft Cloud е базирана на тях. Имат и дейта център в България. Но Craft Cloud поне за сега нямат регион тук.
не таксуват за трафик. Самата платформа все още е в бета-тестинг, който проявява интерес, може да се регистрира, да получи токен, да изпробва. Използват Firecracker като VMM. И ето някои концепции и фичери, които предлагат. Instance в Craft Cloud, това е всъщност VM. Само че VM, в който се изпълнява Unikernel. Service, това е фичър, който ни позволява всъщност да направим даден сервис публично достъпен през интернет. И отново за тези, които са запознати с Kubernetes, ами това е, би го сравнил като Service Type Load Balancer. Също така, всички инстанси по-подразбирани имат Private IP и Private DNS. Поддържат се Restart Policy, като примерно никога да не се рестартира, винаги или пък on failure. Имиджите се създават от VM-ите се създават всъщност, инстансите се създават от OCI имиджи, които са изтеглени от OCI съвместимо регистри, като за момента, доколкото ми е известно, използват единствено тяхно си регистри. Поддържат също volume за stateful workload-и, custom domain-и. Значи, ако примерно не използвате custom domain, автоматично ви се генерира subdomain под техният Apex domain, но все пак има и клиенти, които биха желали да си използват домен, който да е под техният основен домен, Apex domain. Също така поддържат rolling updates, поддържат и сертификати, като Certificate Authority поддържат, използват всъщност Let's Encrypted, но поддържат и custom сертификати, така че може да си използвате и ваши SSL сертификати. Като интеграции поддържат RESTful интерфейс. Освен това имат поддръжка за GitHub Actions и разбира се, като друг начин за интеграция, може да използвате и Craft, който е основният им CLI интерфейс. Имат провайдери за Terraform, за Crossplane, така че могат да позволят интеграция с Terraform и, и посредством Kubernetes обекти. Поддържат Matrix API, който пък поддържа JSON съвместими и Prometheus съвместими метрики. Така, при тях стартирането отнема милисекунди и всъщност това им е основната цел, това им е и начина, по който си рекламират платформата. И как го постигат? Първо имаме един потребител, който изпраща някакъв request. Този request се получава от reverse proxy. Това reverse proxy всъщност буферира този request. След това проксито знае кой VM може да отговори на този request, тъй като VM-а трябва да съществува предварително и се използва ID. Всъщност, по-конкретно използват UUID-та, така че проксито прави host-based routing, мапва request-а към съответен UUID, който би отговаря пък на съответен инстанс и го изпраща към един контролер. Този контролер също управлява стейта на инстансите. Изпраща wake call към VMM-а. Както споделих, използват Firecracker за VMM. Firecracker всъщност получава реквеста и стартира един инстанс. В момента, в който инстансът е стартиран, получава резултат ready. И когато всъщност Reverse Proxy-то получи потвърждение, че VM-а вече е стартиран, unbufferира request-а и го изпраща към VM-а. След това респонза от VM-а се връща към Proxy-то и съответно към потребителя. И цялото това време е от порядъка на няколко милисекунди. В повечето случаи е от порядъка на около 20 до към 30 милисекунди. Как го постигат
това време за стартиране, ами използват тяхно си ревърс прокси, те са си го билднали, и използват техен си контролер. Използват бърз VMM, както споделих, използват Firecracker. Просто да споделя като допълнителна информация, Firecracker всъщност се разработва, това е публичен проект, open source, но той се разработва от Amazon Web Services и се използва в техните услуги като Lambda функция и Fargate. Писане на Rust и изключително минимален, поради което и толкова бърз. Поддържа възможно най-основният хардвер. Само за пример, поддържа клавиатура с един бутон и то е рестарт. И това е. Използват custom имиджи, всъщност това са имиджите, които се билдват, когато си билдваме нашето приложение като Unikernel. Поддържат и снапшоти, това е техника, която всъщност използват и AWS, не е нещо ново, тъй като колкото и да се стараем да намалим размера на един Unikernel, все пак има голямо значение и езика, който е използван. Това го споменавам, тъй като при Java не съм виждал минимални приложения от порядъка, обикновено са от порядъка на стотици мегабайти. И за да постигнат, бърз старт, правят снапшот на готовият VM. Това, същата техника прилагат и AWS за техните Lambda функции, които са писани на Java. И сега е време за демо, което ще бъде на живо. За всеки случай съм подготвил и видеота, ако нещо не се получи. Проба. Чуваме ли се? Окей. Okay. И тук съм си подготвил. Да, окей. Okay. Ако трябва да увелича малко. Окей, okay, супер. Назад ми не интересува. Моля? Окей. Okay. За лампата евентуално може да се спре, защото на отгоре не се вижда. Да, тази отговор. Супер. И сега всъщност първото демо ще бил на един Unikernel и ще си го изпълня локално. За целта съм подготвил едно съвсем елементарно Go приложение, което е всъщност two-tier архитектура. Приложение, което като му изпратим един request, връща отговор в JSON формат, като всъщност данните ги взема от MariaDB, който е стартиран като Docker контейнер. А, терминала всъщност вижда ли си, това е добре? Трябва да увеличим. Така. Окей. Сега да си видим базата дали е готова за. Да, готова е. И всъщност обърнете внимание на края, последния ред, версия. И по-конкретно MariaDB-Ubu. Това е защото е билднат, използвайки Ubuntu Image, и всъщност това е официален пакет. Това го споменавам, защото след това ще видите пък и как е при самия Unikernel. Защото същия дипломен, който го правя в момента, ще бъде и в Unicraft Cloud. И сега ще си създадем application базата.
Създавам си базата и... окей. В момента създаваме базата и всъщност просто добавяме някакви данни, генерирани от ChatGPT. И сега си създаваме application user-а. Чувал съм, че не е добра практика с супер юзър да се вързва приложение. Така, просто проверяваме, че нашия application user всъщност може да достъпи данните от конкретната таблица. И в момента си подготвяме вече и самия unikernel. Първо всъщност да му подготвим конфигурационният файл, който всъщност представлява ето това. И в момента се билдва самият unikernel. Самия процес отнема от порядъка на около 1 до 2 минути. В зависимост пак и от приложението, но в конкретния случай някъде между 1 и 2 минути. Така, докато се билдва, можем да направим още нещо. Ами, ARM64 и x86-64. Да, поддържат Cross Compile. Не съм го изтествал, но пише, документацията пише, че се поддържа. Така, нека и да, междувременно, докато се билдва юникърнала, да погледнем какво имаме в тази директория всъщност. Имаме приложението, което, както казах, е Go. То в случая не е толкова интересно, тъй като всъщност самото използвам абсолютно същия синтаксис в Golang, който бихме използвали, ако го изпълним приложението и на Generic операционна система, Linux, например. Но нека да погледнем какво имаме в Docker файла. Имаме един имидж, който е public image, официалният имидж на Golang и познатите ни докър инструкции. И след това имаме и craft файл. Всъщност, ето тук указваме спецификацията, runtime-а. В случая това, което правя, не правя native build, а правя по-скоро порт. И както виждаме, runtime-а съм избрал base. Това е един такъв основен unikernel, който може да се използва при билдването на всевъзможни приложения. Имат доста различни runtime-и. Този е бейс, но имат примерно и за Python, имат за Java, за популярните езици. И както виждаме тук, имаме и самия Docker файл, подаден като стойност към rootfs, за да ни се билдни root файловата система. И командата е всъщност самият сървър. Още се билдва. Нека още нещо да погледнем с самата команда. Това е в момента Package Manager-а. Апдейтваме локалния индекс с пакети, което също май отнема повече време, отколкото очаквам. Обикновено това минаваше бързо. Точно заради това го стартирах юникърнала в debug mode, за да видим точно командата, която се изпълнява, защото craft самия CLI tool, той е рапър. И изпълнява всъщност QEMU отдолу. И ще видим самия QEMU. Не поддържа native API за виртуализация на macOS. Използва се QEMU. Може и Firecracker да се използва локално. Това не съм го изтествал, но може. Относно дебъгинг, обаче не мисля, че Firecracker е най-добрият вариант.
Добре. Каза скипни го. Да. Окей. Това цялото клипче е около 2 минути и 20 секунди. С билда. Но е локално в къщи съм го правил това. За момента, да. Всъщност няма как. Поне за момента не са си доразработили все още CLI, така че всеки път, ако искаме да го изпълним локално, всеки път трябва да билдим. Или другият вариант е, ако изтеглим готов ап от App Store им. Да. И всъщност ето това е юникърнала, когато се стартира. Да. Ето. Просто защото доста бързо прехвърлям тук отново, за да спестя време. И това е всъщност локално се изпълнява. Като предимството е, ако го билдвате под Linux, тъй като може да се възползвате и от Bridge Networking, което не се поддържа в... Значи, самият тул има... Даже нека да го покажем. Ето, има CraftNet, можем да създадем мрежа, но просто това не се поддържа под macOS. Мрежа, разбирайте, всъщност абсолютно същите интерфейси, които ги създаваме чрез DockerNet. Docker Network, абсолютно същите. Дори през CraftNet List можем да ги видим същите мрежи там. Docker мрежи. Да го пуснем. Ами аз, то така не че ще има още един, просто няма да е локален. Това е момент. Така, в момента си създаваме волюм. Както казах, те също поддържат волюми. И малко информация за самия волюм. Предварително си създаваме сервиса, с който ще си направим конкретния Unikernel Public. В случая това ще бъде база, правя публична, за да мога да я достъпя и да си... Да си създам самата база, таблицата и съответно данните. Но по принцип това не е задължително. Освен това, другият вариант да се достъпи даден инстанс без да го прави публичен е посредством тунел. Има. Ето, посредством тунел всъщност мога. Това е един вид като. Local port forwarding. Но не го ползвам умишлено него. После ще видите и защо. Ето информация за самият сервис. Ето ни го и FQDN-а. Всъщност всички FQDN-и започват с craft.host. И това ни е
Те го наричат метро. В останалите клауд доставчици това се нарича регион. В момента имат в 4 региона. Да, така е. Но го правя, за да мога да си създам данни, да си създам базата и да си добавя данните. Което също мога да го направя и без да го направя публично, но искам да покажа нещо. И сега всъщност това е начинът, по който ще си достъпя сервиса локално. И сега ще си проверя дали базата ми е готова. Естествено не, тъй като не съм я създал. Обаче искам нещо да ме проверява кога ще стане готова, за да може като създам инстанса, веднага да разбера за това. Така. И нека да видим колко време ще отнеме всъщност базата ми да бъде готова, да ми върне първи реквест. И това е всъщност командата, с която си създавам инстанса, с която всъщност ще вдигна базата. Ето, веднага върна. Само за сравнение, в AWS създаването на един EC2 инстанс и стартирането му, двете операции заедно отнемат от порядъка на около 2 минути, докато инстансът е готов да можем да направим SSH. А вече при създаден EC2 инстанс, ако е спрям, за да го стартираме, докато можем да направим SSH, отнема около 1 минута. Тук е милисекунди и то за база. И сега нека да погледнем и логовете на базата. И както преди ви споменах, когато изпълнихме MariaDB в Docker контейнер, тук вече в Unicraft Cloud. И виждаме отново версията, виждаме Ubuntu 22.04. Това е защото те са не са билднали MariaDB като native application, ами всъщност са използвали готов билд от някой официален имидж. Или примерно са използвали Ubuntu имидж и всъщност там са си инсталирали MariaDB и са използвали всъщност този имидж, за да си билднат root файловата система. И сега вече си създаваме базата. Създаваме си таблицата. И добавяме някакви данни. Сега си създаваме Application потребителя. И нека да го проверим дали всъщност може да ни прочете данните от таблицата. Може. И сега вече ще се подготвим да си билднем и самия Unikernel. Първо трябва да апдейт на конфигурационният файл. Първо, преди да го направя, всъщност, нека пак да го... Ето, както виждате тук, IP адреса е всъщност от Wi-Fi мрежата, към която съм се вързал. И сега го апдейтваме, да бъде MariaDB Internal. MariaDB Internal, всъщност, това е... Права DNS записът на database инстанса. И тук всъщност вече започваме да си билдваме Unikernel-а. Билдва се като OCI image, който по-късно ще пушнем към Craft Cloud. Както виждате, като платформа съм избрал Craft Cloud, но другите алтернативи са QEMU и Xen. А и всъщност и Firecracker може да се използва. Архитектурите
ARM64, x86-64. И докато чакаме да се билдне юникърнала, може да преминем дори и към третият пример, за който няма нужда от билд, тъй като ще използвам готов имидж. Създадохме си сервиса, нека да го видим за всеки случай. И сега ще си създам инстанса. Правя го посредством curl команда, тъй като в момента са в процес на релиз. Аз използвам staging релиз на Craft и съответно не е съвместим с API-то им в момента. Поради тази причина използвам curl команда. Ето създадене инстанса. Ето този инстанс гледаме в момента. Nginx. Както виждате, той е в state standby. Разликата между standby и stopped е само това, че standby инстансите могат да бъдат стартирани посредством event. В случая поддържат само HTTP евенти. Но реално и този инстанс също е спрятан. Не е стартиран VM-а. Малко информация и за самия инстанс. Private IP, значи всички клиенти получават изолирана мрежа. Тоест, аз не мога да комуникирам с друг техен клиент по Private Network. Трябва да е само Public. И сега ще си изпратим един request към инстанса и да видим за колко време ще стартира. Между другото, ето тук се вижда и boot time. MariaDB е стартирал за 194 милисекунди. Докато Nginx все още не е стартиран, така че boot time е 0. И сега всъщност ще го стартираме, като си изпратим един request. Той дори даже не го и отрази. Аз го пропуснах поне. Окей. Нека още веднъж да го видим. Не, гледам отгоре. Отгоре трябва да стане running, а не стана. Така не, че реквеста си минава. Реквеста си минава просто от... може би има по-голямо latency тук, не знам, от Wi-Fi. Но по принцип този инстанс трябва да мине в статус running. Със сигурност минава в running, защото ми връща отговор Nginx. И виждаме отстрани 7 милисекунди стартът тайм. Да. То това е идеята Scale to Zero. Идеята ми беше да можем да го хванем как само за части от секундата минава в running и веднага след това минава в standby. Да. По принцип, когато го направиш от вкъщи, аз когато го правих от вкъщи, бях вързан към кабел и съответно го виждам. Но по Wi-Fi, за първи път го тествам на Wi-Fi и наистина не се хваща така. Моля? SSH евенти. Не, няма. Технически е възможно да... Всъщност, все още не е. Конкретно за Unicraft не е, защото за целта, за да можеш да се вържеш по SSH, те ти трябва мултипроцесинг. А той поддържа само един процес. И по-конкретно, дори OpenSSH сервера, само него да го стартираш, той пак няма да работи в конкретно този Unicraft, защото OpenSSH сервер, когато се вържеш към него, то отваря още един процес. И имаш вече два процеса и съответно няма как да стане.
За момента са само HTTP. Да, може. Всъщност, Unikernel, за който ви споменах преди това, този JRocket Virtual Edition, той точно това предлагаше. Освен, че изпълнява WebLogic, изпълнява и SSH сервер. Но и двата софтуера работят като тредове в самия JVM. Процесът е отново един. Boot time е всъщност когато вече се върне резултат от стартиралото приложение към, към reverse proxy-то. Това е. Така го измерват. От времето, в когато клиента е изпратил request към reverse proxy-то, request е стигнал до самият инстанс, вече е вдигнат и е получен отговор. Ами, да, всъщност, първо, реквеста не се изпраща, той като стигне в ревърс проксито, той се буферира, тъй като няма какво да отговори отзад. И съответно, нормално едно такова ревърс прокси би върнало грешка, тъй като няма какво да отговори отзад, няма бекенд. Но в случая се буферира реквеста и се стартира един фол, който реално крайният резултат от този фол е вдигнат инстанс. И в момента, в който се вдигне инстанса, ревърс проксито получава евент, че този инстанс вече е вдигнат. И съответно взема реквеста от буфера, паметта, и го изпраща вече към, към инстанса. Конкретно за, както сподели, за въобще за Java приложенията, като наистина те изискват повече време за инициализация, това го правят, когато е веднъж инициализирано приложението, прави се снапшот. И всъщност, когато се стартира инстанса, той се стартира от този снапшот. За да са... Да. Това го правят не само... Да. Но това не е нещо уникално пък и за тях. Това още AWS, мисля, че го бяха обявили преди една или две години по време на техния реинвент, защото наистина за Java, инициализация на Java приложение отнема доста време. Аз тук се цели възможно най-кратко време за отговор. Да. Да, точно. Да. И още повече, че когато си приключат релиза, те в момента са в релиз, но когато си го приключат, всъщност Skeletal Zero ще бъде активиран по подразбиране. В момента Skeletal Zero се поддържа само за stateless workload-и, но в момента, в който приключат релиза, ще се поддържа дори за stateful. Тоест дори и база може да си стартирате. Аз дори си тествах и MariaDB се стартирах като serverless. Един вид изпращам request, вдига се базата, отговаря и се спира. Проблема е, че не е persistent. Да, те заради това добавят и persistence. Тоест, в момента, в който изпратим някакъв, примерно, insert, базата къмитва транзакцията и когато се спира, всъщност всичко се записва на диск, на persistent диск.
Вариантите са ти, примерно, първо пробваш да го troubleshootнеш с логинг. Когато обаче искаш вече да го дебъгнеш, можеш само локално, но когато го рънваш в CraftCloud, отваряш им кейс. Това е вече тяхна отговорност. Това е за сервис. Но локално, да, можеш да си го тестваш, но за, всъщност, използвайки QEMU, тъй като Firecracker не е подходящ. QEMU предоставя възможност да си вдигнеш GDB сервер и съответно да се вържеш към него и да си направиш дебъгинг. Отделно на Shim, Cisco Shim Layer може да се активира SysTracing и се получава абсолютно същия ефект, примерно като изпълниш strace и някаква команда под Linux. И всъщност си виждаш системните инструкции, които се изпълняват. Но това е само локално. За съжаление, обаче, лейтенсито ма е доста сериозно тук. Нямам представа колко време ще. Има ли още няколко въпроса, които да запишем в видеото? Между другото, записваме го това цялото нещо, ама аз забравих втория микрофон за въпросите. Та, кой иска да влезе официално в записа? Айде, викни. Ето. Чакай. Понеже направихте няколко пъти асоциации с Kubernetes, такива имиджи могат ли да се използват в Kubernetes като цяло? Има ли някакъв бенефит въобще? Аз поне не виждам. Основната цел им е да постигнат бърз boot time. А в Kubernetes това трудно биха го постигнали. По принцип може, нали, да се вдигнат, тъй като VMM, който използват Firecracker, той има интеграция с ContainerD. И щом има интеграция с ContainerD, всъщност може да се интегрира с Kubernetes. Правили сме един митъп преди години. Имаше един пич, показваше как с... Кой? Ката контейнер, да. Но имаше и един, който показваше как Kubernetes управлява виртуални машини. И кюблета всъщност може да ти пали те уникър, нали? Ама трябва си on-prem и така нататък. Моля. Друг въпрос има ли? Идвам. Благодаря. Значи спомена, че когато ползваме scale-to-zero фичера, контейнерите се гасят, предполагам, за спасят ресурси. Въпрос ми е следният. При създаване на контейнера в cloud provider може ли да се специфицира колко инстанса желаем и в какъв рейндж искаме те да бъдат скелнати. Защото, доколкото разбирам, ако използваме scale to zero, заради това кеширане в прокси сървъра има latency, което може би за някои приложения не е желателно. Да. Тоест има ли възможност, примерно, да играем между определен минимален и определен максимален брой, както примерно при Kubernetes можем да аутоскелваме според деманда? Да, също. И тук го има. Фичъра се нарича аутоскелинг. Всъщност, Scale to Zero е точно част от autoscaling, но просто позволява да паднеш под единица. Окей, благодаря. Освен това, както казах, все още са в релиз, а работят и по примерно една опция, която за мен си беше желана за Scale to Zero, а именно cooldown time. Примерно, изпратиш един request към инстанс, обаче очакваш в рамките на по-малко от секунда да изпратиш и още. И е доста неефективно инстанса да се спира, да се стартира отново и заради това добавят такава функционалност да се конфигурира cooldown time. Примерно в интервал от, да кажем, 30 милисекунди, 30 секунди, да кажем, ако не изпратим никакъв request, едва тогава да спира инстанса. Има ли web конзола някаква в момента на CraftCloud? За момента не, но ще има. Работят по такава. А може ли един кол към метриките да направите, да видим какво казват? Окей, нека да видим. Всъщност не съм си го подготвил, трябва да погледна в API как е. Още един въпрос има тогава. Привет. Само за момент, по въпроса за метриките, в момента са доста ограничени, мога да кажа, показват memory usage, CPU time, не като процента, ами просто колко време е отнело да се изпълни нещо
И май това все още нямат дори за сторидж да видим какъв е езикът на сториджа. Но и върху това работят. Да. А понеже споменахте в началото, че Attack Surface е много малък и секюритетът е много голямо, но въпреки това всичко работи само единствено в root. Какво става, ако някой ден някой докопа някоя машинка Unikernel, примерно като тая база, която е running постоянно? Предполагам да отговора е сравнително ясен, нали? Той става root user. Какво се прави в тази ситуация? Ами всъщност юзера е root, но никой не може да се логни към VM. То просто няма той, как. Той не може да излезе от този сингъл процес, в който върви. Тоест той е лимитиран до този процес. Но, значи повечето Unikernel проекти не са стигнали, примерно, комерциално развитие. Докато фокусът тук е и комерциално развитие и съответно прилагат допълнителни мерки за сигурност, които са типични за генерик операционни системи, като примерно като Linux. Правят dead code оптимизация, като това е всъщност премахват примерно функции променливи, които не се използват по време на рантайма. Друга оптимизация е link time оптимизация също. Преди да се билдне финалният имидж, преди да завърши линкинга, всъщност се прави анализ на целия софтуер и тогава се прави линкинга. Като цяло, не по-индивидуално. Също така, задължително трябва байнарите да са position independent executable. Иначе просто няма да може да се стартира. Това е също задължително изискване. Последен въпрос, Тодоре. Казахте, че по време на създаването на имиджа такъв dead код, който не може да се стигне до него, се премахва. Така ли? Да. Ами ако нашето приложение използва нещо като Reflection и динамично зарежда класове, тогава вече ние трябва да си го инструментираме специално от тези неща, да трябва да ги кажем по някакъв начин compile time, че се ползват. Така ли? Това всъщност не съм много запознат, но тези оптимизации, както и всичко друго, могат да бъдат изключени. Добре, окей, ясно. Тъй като записа стана много дълъг вече, говоря за записите от камерите стана много дълъг, предлагам ви да приключваме. Може който има желание да стои да гледа билд процеса, другите могат да заповядат на пицата. И моля ви следващите въпроси към Тодор, там или към пицата, или тук докато гледате билд процеса, но Дими да спираме записа, благодаря ви много.